Аз съм и днес ще реагираме на най-добрия ютубър в България. Така, сигурно се чуете кой е така наречен ютубър. Преди време един гениален ум ми писа съб за съб. А както винаги казах, не. Ей го така наречен ютубър. Никита 40. Много съм разумно, ще гледам. В оригинал, моята песен Бич, Аудиколиса, TM. От това трябва да се изгледа. Ай. 2 seconds later. Какво е това, бе? Какво гледам в момента, бе? Майко! Бах ти добре, бах ти пича. Брате, ти какво се върса току-що, бе? Какво трябва да е това? Какво за Бога е това? Какво? Holy Jesus Christ is this? Майко! Докъде стигна българския YouTube, че да гледа това? Ето, аз мога така. Най-добрият съм. What the fuck? И аз мога да удам, гледай. И каква песен, бе? Това е на PewDiePie Бич лазанята, само че е инструментал, човече. Дай си го написал. What the fuck, братче, това трябваше да го кътнеш. Майко! Братче, поне напиши за какво е смачканото видео. Ко беше хора, това са сцените на песента. Че тъко ме... Майко, това ще ми скъсна нервите. И здравейте хора, аз съм Никита. Чакай, това трябва да го дадем на фулскрин. Ще чета всичките коментари, т.е. абсолютно всичките, плюс моите. Тоест, първият ми съвет, не снимай с мобизен, защото е булшит. Че се го доказва вече. Бе, то само един също човек ги е писал. Човече, ти имаш първия си ловър, бал, ти си известен. Предизвиквам 3 ютуба. Братче, кой ще предизвикаш ти, бе? Ти си 109 абоната съб за съб. Вижте българската грамотност. Сасатил. Хора, докъде стигна българската грамотност вече? Браво, Ники. Добре, ако ще чуете кой е това серия Никита за топ, а това ще е голяма поредица в канала, където... Сериозно, ти голяма поредица в едно изречение. Майко, аз трябва да се гръмна, ако го чуя още веднъж. Ти си тупак, търсим пи. И да, ще го намериш спокойно. Само един съвет, попътувай от България до Швеция, после иди там и търси като мастия, ти казвам. 24 часа с картата на града и някой търси по всяка къща. Да, ти си известен ютубър, не се безпокой, аз съм имал хер коментари, не се безпокой. Все пак ще изграждат смотаната кариера на съдосъд. Ники, аз утре заминавам за Огнянов. Ще си пишем плана на Brawl Stars и моля кажи как е плана на Clash of Clans. Пълен out of context, бате, не! Нещо друго. Какво имаш известен ютубър към София? Бошке, не. Giveaway. What the fuck? Ревю. Какво гледам, бе? Здравейте хора, аз съм Никита 49. Пак аз съм Деди, много яко ревю на една много ряка гриба. Където ще свържа към него с телефона. Ще покажа по-точно как... Това беше изображение. Братче, ти я покажи пред камера. Това е самата основна нагривата. Самата основно нагривата. Понякога ще чуя българската грамотност къде е стигнал. Това е самото приложение и се казва DVS Smart Life. Тук не знам къде се... Сега, да отиваме да вземем това, въпреки че то се зарежда. Аз се чудих кой ще се абонира за то. Чакай, по него напиши с малко, то чуто не се чете, напиши го в друг цвят. Използваш Power Direct. Използваш Power Director, бе, спой го правим 5 минути по-късно. Ти да не, ти до тук, майко, какво си правя 5 минути по билото? Ай бе, стана ми. Да, стана ми, аз да вече и мощните клетки да почнаха да умират. Като гледам това. Го направи под бюрото, бе. Не, хора, аз няма с тебе мощните клетки, съжалявам. Проблеми с контакта. Браво. О, божке, толкова кринч тъмне. Добре, ще гледам с мотания влог. A few moments later. Гледайте величието, бе. Кланете му са. Той е най-добрия. Той е бъдещето на българския YouTube. Гледайте как гледа пред камера. Вижте резолюцията 360. О, чисто. Гледайте качеството. Най-доброто. Най-странната усмивка. Добре, какво гледам в момента, бе? Какво е това? Какъв е този влог, то половината не се вижда. Ако беше с нещо и 25, ще да е късно. Съжаляваме се да държа. Ама наистина, на вас харесва и да гледате с къли на 480p. Гледайте.
За какво чудо ви казвам? Пак нещо. То скалата нещо, бат. Добре, друго какво забавно, Тук разгледахме всичко, в после кови пак ще забавно сигурно. имаш в каналата. Удостоиме с частта си, бе. Да, важно е да ти видим утрата и това ще е това. Здравейте хора, аз съм Ники 49, а в днешното видео няма правя нищо. Хора, и аз не правя нищо, седя си на стола и реагирам на този булшит, отима няма 10 минути. Искам да ви кажа, че ще е много кратко видео сега, защото... Хора, защото върви си бъркал в туса. Това ще бъде как се прибира в София. Аз се прибирам в София, но сега съм в Ама София. няма никакъв... Чухте, момчето е в Добричвил, ето го се върне в София. Ще видите от няколко дни. Там е родината на българския YouTube. Гледайте го. Така че до скоро. Така че до скоро, хора. Така че до скоро. Надявам се клипа да ви хареса, знаете как да подкрепите канала ми. А от това... Тутов контент ми са гади. Това беше от мен, Леди Заркан.